Okay, haydi. Köftenizi itteleş kızımın. Ribeye steak. Ribeye. Da. Ako može i file mignon. Nema da otkažem. Da. Аспарагус на грил, знаеш ли да правиш? А? Знаеш ли аспарагус на грил да правиш? Айде! Айде, аз съм гладен. Е, сега ще правиш? Чистиш ли? Да. А! Ами кога ги готвиш? Айде, доста чисти. Айде. Печи кьофте, айде. Да. Амам кьофте за тата, айде. Да. Да, да, айде. Ти кьофте. А? Да, ти кьофте. Айде. Да. Добро. А на кой си говориш се? Обърни се тук, не е културно да въртиш гръб и да говориш. Да, фью, какво джо-джо. Айде. Браво, айде. Ау, па и се закашля дори. Ага. Хайде. Мама! Да? Хайде. Хайде, готви, хайде. Готви и мърмори, говори, хайде, няма проблем. Айде, обясни как правиш скара, айде. Ама, Итан, ела насам, бе, тате. Да. Та скара отиде в комшията. Айде. Браво. Браво. Препечени филийки ги правиш ли? Да? Айде. А? Ниш не те разбрах. Така. Така? Е. И та, ама не бутай грилчето, бе, тате. Окей, айде. Да. Да, айде. Ма тате ти ще правиш у капако, там не се пече грил. Дека е хот дого. Дека е хот дого, айде. Дай целувка, айде. Упс. Ай на мама. А на мама целувка. Дай цунка на мама, айде. Още много ли има, айде? Митан. Още много ли има за скарата? Гладен съм. Той се прави да включи котлона. Има ли още много за скарата? Джо-джо-джо-джо-джо! Така. А, така. Айде, кака. Давай, айде. А вино има ли, Итан? Има ли за тате вино? Итан?
А де кај хот-дого? Ага? Ми хот-дого? Ајде. Е, ајде, печи го хот-дого. Ме кјофтето там има ли кјофте унатре? А унатре кјофте има ли? Отворим шкафа. Итан. Итан. А тука шкафчето гледи. Тука. Тука ше е. Ха? Ше има там, тата? Айде, дай да ядам, айде. Ама, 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 тате е гладен. Не ми дай, аз съм гладен. Ама, ама. Ехе. Итан! Айде, дай, шо правиш там? А! Кажи, шо правиш там ти? Итан! Кажи, тати, какво правиш там, айде? Ча? Сготви ли? Да! Айде. Айде стига. Кажи чао-чао на камерата, мам. Кажи чао. Итан. Айде кажи бай. Бай. Итан. Виж. Виж, виж. Итан. Итан. Кажи бай-бай. Бай-бай. Да ти видим с карта, окей. Чао! Чао!